Здравейте, мили хора, имаме си гости, ура! Тези от нас, които още не са познали, Мони и Цица, Бохосос ни гостуват. Не мога да скрия усмилката си от този жест да дойдат по това време тук при нас. И отиваме на разходка, затова много добро се включвам, да ви кажа добре дошли в, може би, новия семечен влог. Всъщност не е влог, но е, как ви кажа, ново видео от вкъщи, в което, защото знам кое следвам, сега с тях отиваме на разходка. След това ще видите един IKEA хак, може би да го нарека. И след това трябва да ми има ръкавица за градината и няма търпение да работи по градината и по цветята. Така че ще е един шарен епизод, който, надявам се, съвсем така на време да излезе, на време да врите. Мони, супер добра стопката. Аз не мога да спра да я гледам с една футболна топка. Да знаете, това е такава, това е скрит номер, който явно не е споделила. Та, аз така виждам. Еми, хайде с нас на разходка. Хайде, отиваме ли към бати? Да. Хайде. Много благодаря, диди. Това какво е? Синчет, може би? Синчет, да. Синчет ли е? Тъм хубав синчет. Ай, може ли подачка, да. Хубав синчет имаш. Да. Най-хубав. Да. Белез, много парички. Парички ли искаш да се наберем? Ето ги много, това са парички, да. А те не взели сте? За чай? Да, за чай. Козичките много ги обичат. Те са доста хранителни. Те как растат от дървета? От драката е този храст бодливия. Аз скоро ми казаха, че корените на драката били много лековити. Майка ми разкажеше за нещо, ама за какво беше. Мисля, че за хемоглобина в кръвта. Козичките ги едат. Виж, мамо, чапа от тъй там горе. Виждаш ли? Отива към селото. Горе има пътечка. Ей там, виж, обърни се да видиш. Виждаш ли зелената пътечка? Добре, тикам. Да, оттам се минаваш. Виж какво е интересно, като призма. Не като призрак, като призма. Призма. Чакай. Как викат гарваните, тати? Не, това са пуеците. Как викат гарваните? Га. Га. Да, точно така. Гарваните, това ядят гарваните. Ми много неща, те са все ядни. Ягони. И ягоди ядат, и пържалки ядат всичко. Каквото им дариш? И гранули ли? И гранули, ако има, и картофки, ако има, всичко хапват.
аз не съм виждала за такова. Прилича като на уискито блекрам. Да, с един котч такъв. Той уискито е странно малко блекрам. Българ град. Много едро. Да не е кочно право. Сама. Или прудиш ти виждам ли сама козата? Не, не, направо си е като подивял пръч. Може, виж как интересно. Подивял пръч от челник. Ти видя ли козата? Видя ли я тази къде? Я покажи с твоята пръчка. Ви конче ли това или вълшебна пръчка? Вълшебна пръчка, като на Дай Обайо. Набрат козайка вълшебна пръчка. Не, това беше май на таралежа вълшебна пръчка. Чакаме сега един бус да мине, не знам дали успя да го хвана в кадър. Бус е супер стар. Не знам, сигурно е на 80 години този бус, почти разпада се. И вътре се управляваше от двама дядовци, които силно са му набори на буса. Обаче беше всичко толкова спокойно, той кара толкова бавно. Ето го буса отпреди. Защото Дима види ли, кога се дръпва веднага настрани, той се дръпна, обаче буса той не идва, той кара изключително бавно. И като погледнах дявците, едно такова спокойствие. Защо да ни кара бавно? За къде да бърза? И живота горе дойде така, все бързаме, бързаме, то от бързане изпускаме животата. Много така приятно усещане да ни се буси, така да седнеш с тези дядовци, да си пиш една ракийка на масата, да си направиш една салатка вънка на двора, едно такова феврварско слънце и просто да спреш живота тук и сега и да усетиш момента, не да бързаш и да плануваш. Просто така да се спреш на едно място. Е така. Малко видяхте как сгубихме този щук от Икея, тъй като отдавна се гласяхме да разкараме старата подновена секция, но все пак се беше стара. Намерихме шкафче, което пасна на нашите мебели. Това обаче, което не успяхте да видите, е един Икея хак, който ние направихме с Дими. Между този шкаф, новосглобения, и това гардеробче ето тук, си направихме една дъска, за да стане като малко бюро. Дъската е съвсем обикновена перича плоско, с която дърводелците от един близък цех. Гледе ми, мало! Съвсем до дома ни. Отрязаха ми за секунди, монтирахме го тук с Дими и стана доста щастливо. Освен, че се отвори едно хубаво пространство, което можем да го затворим като бюро, то държи двата шкафа един за друг, така че когато се захванат и за стената, шанса да се преобърнете по-малък. От към прозореца пък е залепено с пяна отдолу. Единственото, което остане, е да сложим кант. Но и това ще ви го покажем допълнително. Деца, искате ли да ви кажа една идея? Да. Какво ще кажете да се качим в колата и да вземем туби, и да отидем до минерални бани за минерална вода? Да. И да се напълним ваната после.
Да. Готови ли сте? Йо, хайде! Хайде! Хайде, Йо, да ми. Кой ще ми помага с тубите? Аз! Супер! Кайла! Хайде, слагайте якета, чорапи, обувки и тръгваме. Да! Да! А ти! Йо, каза, че с тялото взима това. Хайде, Йо! Мами, папе. Кой си намери занимавка? Хайде, Йо, тръгваме. Ти ще се стъмни. Ти ще се закачи, няма как. Но, чакай. Мазо, че се стъмнявам. Окей. Йо, къде сме, Йо-Йо? Диди, къде сме? Минерални бани. Минерални бани, да. Ето е чешмата. Сега слизаме да напълним тубите, нали? Да! Добре, айде. Айде, хващай. Пет туби. Давайте, давайте, всичките ще ги вземем на там. Ето, колкото можеш да вземеш. Хайде, стига толкова. Гледай колко мога да нося. Страхотен си. Напълнихме се 14 туби с минерална вода. По принцип само 12 биха ни стигнали, защото с 6 такива туби се пълни една вана. Все пак я разреждаме малко, не е хубаво да е чисто минерална, особено за децата. Но днес реших да се презастраховам. Натоварени сме, децата са в колата и потегляме към вкъщи, където да напълним ваната. Ето, че вече сме вкъщи, а водата все така пари. Дойде и края на тази седмица, така че искаме да ви пожелам една хубава, усмихната и слънчева. Точно така. Хубава, усмихната и слънчева нова седмица. Бъдете здрави, а ние с децата отиваме на спа.